Обредното маскиране по българските земи идва от дълбоката древност и е живо до днес. Особено място сред традиционните маскарадни игри заема празника Цурова в средна западна България. Той се изпълнява всяка година на 13 и 14 януари, Народната нова година, Василев ден по стария календарен стил. За местните селищни общности днес Цурова е най-обичаният празник в годината. Основното ядро в него е маскарадната обредност, чрез която се осъществява позитивен преход от старата към новата година. Обредното маскиране по Цурова е жива традиция в селищата Банище, Батановци, Бегуновци, Бела вода, Беренде, Богдановдол, Велковци, Вискяр, Витановци, Габровдол, Гигинци, Големо Бучино, Горна Врапча, Дивотино, Долна Секирна, Дивля, Долни Раковец, Драгичово, Друган, Еловдол, Земен, Зидарци, Извор, Калище, Ковачевси, Кондофрей, Косача, Копаница, Кошарево, Кралевдол, Лесковец, Лобош, Люлин, Мещица, Морено, Непразненци, Ноевци, Пещера, Прибой, Радомир, Ракиловци, Разник, Ребро, Садовик, Светля, Селищен дол, Сиришник, Слаковци, Сопица, Стефаново, Църква, Чепино, Горна, Черна гора, Ярджиловци и Ярджиловци. В много тези села населението е силно намаляло, но в дните около Сурова те се оживяват и стават съсредоточена на невиждана празнична зрелищност и красота. Преки изпълнители на тази прастара, но жива и до днес новогодишна обредност са маскарадните групи, които се наричат сурвакари, сурвашкарие, сиревискарие, мечкарие и старци. По-голяма част от маскираните участници са преоблечени в кожи от домашни и диви животни, обърнати с козината навън, или в костюми от текстилни пастроцветни ресни. На кръста си всеки от тях има няколко десетки звънци, хлопки и чанове, а на главата маска, като местното название е лик. Изработено от дърво, препарирани части на домашни животни, кожи, рога, опашки, птичи крила и пера. Маските са зооморфни и по-рядко антропоморфни. Сред множеството маскирани мъже, задължителни персонажи със специални роли са водачът или така нареченият болубашия, младоженците, сватбената рода, свещеникът, мечката и мечкарят. Участниците изработват своите маски сами, затова всяко от тях е уникално произведение на приложното изкуство. През последните десетилетия в някой от селищата се появиха творци, които правят маски целогодишно за всички желаящи да участват в празника. Звънците се изработват от майстори звънчари, а се сгласяват по тон от самите участници в маскарадните игри. Вечерта на 13 януари сурвакарите излизат в центъра на селището, палят огньове, играят около тях, закачат се с множеството, гостуват на съседни села, посрещат други маскарадни групи, всички заедно играят хоро и се веселят. Рано сутринта на 14 януари маскираните се събират отново, за да обходят селото. Посещението им във всеки дом е задължителна норма и се тълкува като цялото население като пожелание за здраве и берекет. Във всяка къща свещеникът ритуално венчава младоженците, мечката гази за здраве, а всички останали шумно и весело играят на двора. Стопаните ги чакат с любов и нетърпение, посрещат ги на трапезата с обредни храни, гощават ги и ги даряват богато. До началото на 20 век са се маскирали само младите, неженени мъже от селищната общност, тъй като обичаят изпълнява инициационни функции, пряко свързани с мъжките посвещения и женитба. Днес се маскират масово мъже от всички възрасти, жени и деца. В някои селищата има и големи детски групи с отделни персонажи, които дублират тези на големите. Всички сурвакари излизат да играят спонтанно, по традиция, както са го правили техните предшественици хиляди години назад. Всяка сурвакарска група има между 50 и 100 души участници, така че маскираните в народния празник Сурова на 13 и 14 януари в Пернишкия регион са няколко хиляди. След празника на свои събирания сурвакарите, познавайки добре проблемите в селището, решават как да бъдат употребени получените средства и дарове. Най-често те подпомагат селищни и обществени и читалищни потребности. На основата на живата маскарадна традиция през 1966 година в град Перник беше създаден Международният фестивал на маскарадните игри Сурова, който от половин вековната си история няма аналог в Европа. Маскарадните групи, участници в него от България и света са винаги повече от 100, а маскираните над 5000 души всяка година. В последните почивни на месец януари Перник посреща и стотици хиляди зрители, за да живеят заедно радостта и неповторимата красота на маскарада.
Град Траковски. Първо място и на маскарадния фестивал Старци, Турция. За да подкрепите групата от Стралтия, изпратете номер. Изпратете номер. Yeah. Община Карлово, област Пловдив. Ако искате да ги подкрепите, Thank you.
В Кукерландия, Ямбол, приз в Кеклибарен град.